Здравейте! Днес сме с нашата първа гостенка. Плами, какво ще ни кажеш за себе си? Здравей, Таничка. Ние с теб се познаваме доста добре. Аз, благодарение на теб, развивам своите учителски преподавателски умения. Естествено в сферата на френския език. И днес получих една интересна покана, която е свързана с най-интересното от френската култура – кулинарията. О, да, нашия шеф-готовач е приготвил специално за тебе френска лучена супа по оригинална рецепта. Какво може да ни кажеш за френската кухня? Има ли нещо? Ето. Мерси, мусю. Това, което мога да кажа е първо, че френската лучена супа е класика и типично нещо, което всеки трябва да опита, когато отиде в Франция, дали в Париж или в някои други части на Франция. Има три важни неща за френската кулинария и това са маслото. Маслото. Всичко е Да, определено има краве масло в тази супа. Точно така. Всичко в френската кухня още от средновековието до наши дни е свързано с мазнината, с влажността. Дали ще е животинската или друг тип мазнина. Маслото е основата на френската кухня. Както в круасаните, как така в храната. Дори в някои от невероятните романи от типа на Тримата мускетари, една от интересните, обикновени за тях гозби като омлета се е приготвил освен с масло и с слънина. Така, да бъде по-влажно. Точно така. Колкото по-влажно, толкова по-добре. И да видим сега тази... Сега, да, може да опиташ как се е справил нашия шеф-готвач. Да. Сега ще видим. Благодаря за това. Да видим как изглежда супата отблизо. Това е лучено. Тя има страшно много лук. Вижда се, лука се е разтопил направо. Да, основната съставка е лука. Страхотна е. Много благодаря. Вероятно е. Ще благодарим на него. Той беше инициатор, иначе толкова рядко успяваме да се видим. Но във всичко, което е свързано с Франция, аз разчитам на Плами, на нейното мнение. Аз пък разчитам вие да ме изненадвате с вкусни гозби, както винаги го правите, когато ви дойда на гости. От антрето под формата на чай до супата и вкусните основни ястия. Много благодарим. Мерси, мусю. Ето след... Доколко се спомням, значи френската лучена супа се яде с хрупкави припечени филийки. Между другото, хрупкавите крутони са основни за всеки един френска супа. Не само за лучената, а и друго любимо ястие е, сещайки се от препечените филийки, това е крок мусю или крок мадам, което се прави също с препечен хляб. Така че много благодарим на нашия шеф-готвач. Ето аз, за да го уважа, отново ще се хапна, за да му покажа колко му е вкусна супата. И като говорим за мерси, значи Царство му небесно на Божидар Димитров беше разправил по време на Първата световна война. Бият са българи срещу французи и две френски дивизии попадат в плен при българите. Солидарност, войнишка, и българите черпят французите с цигари. И французите мерси. И нашите българи. От 5 минути са впредна как научиха български език. Да, защото много... Тогава френски е бил на мода. Да, защото много
много думи от френския са навлезли и са се установили в българския. Те не само френски, те и други езици, но и френски. Но Значи, да, като в които са били, контекста. значи, когато е бил френски език и бил модерен, тогава навлизат френски. Сега, когато е английски, навлизат английски, когато е бил руски, навлизат руски. Съответно, значи винаги ще има. Да. По принцип езика, но между другото един от на времето български език е успял да се запази сравнително чист. Въпреки тези, които думи са преминавали през него, и много други народи са го отбелязвали този факт. Което е чест. Въпреки, че има много чуждици, е така. Да, може би трябва да вметна, че освен франкофон, Плами е и българист. По-скоро би го казала като страст, защото не се осмелявам да бъда и българист. Да, но това е моята страст, особено красотата на езика. Благодаря. Така. Но това трябва да се знае, че дори обогатяването на нашия съвременен език като модерен с тези нови думи, ние трябва да продължаваме да го уважаваме, да го пазим, използвайки думите, които имаме за нещата, а не популяризирайки чуждите. Благодарим отново на нашия шеф готвач за прекрасната. За български език нещо. Да видим какво ще ни изненада. Кажи. Да казваш, че с българистика, нали това се знае. Да, учила съм български. Мисълта ми е, сещаш се, когато започва реформата, как са мислили да нарекат кибрита? Я ми кажи, защото това ми е обягнало. Извади, дръсни, пълни клечица. Да, точно така. Защото казва, дали се сетих. Нещата са имали много автентичен вид и... Другото и го знам от другарката Василева от втори или трети клас. Колко е важно да слушате госпожите си. Да, много е важно. Днеска за ябълките, кажи какво ти казах. Ти кажи какво ви каза за ябълките, защото аз не си го спомнях, но той го помня. Я кажи за ябълките. Значи гледахме, вие си хапайте докато... Хапваме си, ама сладката прескърка. Значи гледахме, има един канал, Семейство Милчеви, в Ютуба. И те снимат как са ходили на борста и имаше ябълки. И се сетих, нали, т.е. имаше зелени, червени, всякакви. И се сетих, значи, сега ще излъжа дали втори клас сме били или трети клас и другарката Василева, значи 2 автобуса ученици, тъгъдък, и ходихме там, обикаляхме. Къде ли не сме ходили? Да. И бяхме в някакъв склад за ябълки. Да. Има планини от ябълки. И ви казвате, сега вземайте по 1-2 ябълки. И бяха много огромни, жълти, сладки ябълки. Така е. Имаме богата държава не само на умни хора и на образовани, и на културни, но и на блага, като плодове и зеленчуци, които между другото много други нации не завиждат за това нещо. Трябва да си го пазим и да си го отстояваме и да си го уважаваме. А пък аз... Чуждите нации признават за тези неща. Абсолютно. Не, чуждите нации така, не, това не е лъжа, така че трябва да си го помним. Ето, аз ще пък ти припомня нещо много вкусно във връзка с кулинарния ни момент, свързано с ябълките и с френската култура. Това е именно тартатена, който между другото не знам дали знаеш, предполагам, че знаеш, е десерт, който се е случил по грешка и случайно. Абсолютно по грешка и случайно. На български как е? Тартатен, то си е така, няма превод. Тартатен, това представлява един тарт, който е обърнат. Торта. Не, печево е. Тортата е с блатове, това е с маслен, така. Да. Обърнат, отдолу са ябълките. Нещо като ябълков пай. Да, ето, благодаря. Ябълков пай, да го наречем. Защото е един блок. Да, по грешка се е случил този му вид, защото от бързане сестрите Татен, ако не се лъжа, сестрите Татен, на които е кръстен, вместо да го подредят
отдолу блата, отгоре плодовете, са наредили първо плодовете и после са го покрили с блата от притеснение и така са го изпекли. От една грешка е станал един ефектен, популярен, класически, типичен френски десерт, който е много вкусен. Абсолютно така, че можем да го приложим някой път с българските ябълки. Ще трябва да направим, значи... Аз имам рецептата, така че... Да се направи нещо като ябълко. Пай, точно така. Това зависи от шеф-готвача. Да, с масленото тесто отгоре, така че понякога грешките водят до сполуки. Да, има значи, много открития в историята на човечеството, въобще като цяло са благодарение на грешки. Ами, така е. Но пък Не вкусни. казваме, че някои не са целенасочени, но... Целенасочени или не? Вкусни са. Абсолютно. Особено, значи, когато филма Рататуй, какво казва, значи? Винаги трябва да експериментираш. Носи густо. Густо, точно така. Значи аз съм нещо като носи густо. А къде е твоя Рататуй? Имам предвид помощника, не супата. Той снима сега. Мерси! Да, така. Кой е помощник? Значи, що си помощник? Таничка, значи току-що те въведахме като помощник готвач. Може да анимираш едно мишле, което да изкача от време на време на видеото. Трябва да се опитам. И аз се уча все още. Ето да се показва и да кажа. И музиката да не да Рататуй. Да, точно така. Добре. Предлагам да приключваме, за да можем да... Да опитаме супата преди да е изцедала. Вие, ако можете да усетите аромата, щяхте да ми завидите. Единственият недостатък в момента, който е, че нямах време да нарежа малко магданоз за украса. Няма проблем. Не се притеснявай. Всичко се е както трябва. Да, аз обаче почвам да си хапвам. Да, почвай да си хапваш. И аз почвам да си хапвам. Хайде! Ако това видео ви е харесало, накарало ви да се замислите, разсмяло ви е, създало ви е каквато и да било емоция, тогава можете да ни дадете лайк или дизлайк, или да се абонирате, да ни последвате, за да следите какви неща качваме. Благодарим ви!